Аз съм хан Кардам, велик български владетел от династията Дуло. Останете до края на видеото, за да разберете колко важно беше моето управление за укрепването на българската държава. След смъртта на хан Телерик, България беше разтърсена от вътрешните си кризи и проблеми с Византия. Аз не можех да позволя на ромеите да си върнат управлението над българските територии. Затова се възкачих на престола през 777 година. Като владетел имах една основна задача, която беше да защитя България от византийските нападения и да върна мира сред народа. По този начин през 792 година се проведе най-значимото събитие в моето управление. Това беше битката ми с византийския император Константин IV, близо до град Карнобат. Тази велика битка завърши с нашата победа, както и с някои неприятни последствия за нашия враг. Ако знаеш какви точно са последствията, може да ги напишеш в коментарите. Това видео се излъчва със съдействието на Булгар Капитал.